Снежният човек. Да, наистина се застуди. Но когато дойде истинският студ, настава вълшебно време. Главата му е много голяма. Чакай. То е. Не е там. Така е по-добре. Ето така. Най-важното. Защо да е най-важното? За да може да прави това. Караш ме да настръхвам. Може ли един танц? Може. Влюбени. Виж ги само. Вечно заедно държат си лапите и му викат любов. Направо ми идва да завия. Но те са прекрасни. Толкова са щастливи. О, моля те. Да видим колко ще са щастливи в една колипка да си делят една копичка за вода. Върви си в твоята колипка. Мисли си, че може да ми измами и да си поделим моята купичка, обаче се лъже. Влюбените казаха, че са настръхнали. Какво е това? Това е нещо, като да ти е горещо и студено едновременно. А какво значи горещо и студено? Студено е, ето ти си студен, а горещо, сам ще разбереш, като те напече слънцето. Доста неща знаеш. О, да, знам всичко. Обикалям. Наистина ли? Къде си ходил? Ами, нали знаеш, в гората и в полето. А преди живеех в къщата. После ме изгониха, защото ухапах стопанката. Какво очакват от едно куче? Пък и все казваха, че краката й били като диреци. Какво е къща? Ето това е къща. Като колипка е, но си има печка. Ех, печката. Запалена е и зиме, и лете. Можеш да лежиш пред нея и от нея се носят прекрасни ухания. Звучи прекрасно. Може да я видиш през онзи прозорец. Нищо не може да се сравни с лежането пред печката. Толкова е красива. Какви обноски, какво излъчване. Трябва да съм с нея. Но съм закован на място. В твоя полза. Знаеш ли какво ще стане, ако леден снежен човек докосне гореща печка? Той ще... Точно така. Ще настръхне? Какво? Не. Да. Нали сам каза? Горещо и студено на едно място, настръхващо, като при влюбените. Не мога да повярвам. Но било истина. Снежният човек се влюбил през глава в печката. О, стига. Ще се пукна. Не мога да спра да я обичам. Караме да се чувствам... Не съм се чувствал така никога в живота си. Ти си роден едва днес. Ще стоя буден цяла нощ и ще съзерцавам красотата й. О, каква мелодрама. Аз си лягам. До утре. Може ли един танц? Може. Аз цялата настръхнах. Аз също.
Нов ден и нова купичка със замръзнала вода. Върви си по пътя. Айде! Май съм задрямал. Но нищо чудно. Тези танци ме изтощиха. Танци ли? Да, снощи възлюбената ми Печка дойде при мен и танцувахме с часове. Аз си мислих, че по-смешно няма на къде. Тя е прекрасна танцорка. Глупчо, било е сън. Въобразяваш си. О, не, аз настръхнах и тя също. Още съм настръхнал, а тя... изчезнала е. Разбира се, че ще изчезне. Нали си се събудил? Не, в къщата. Изчезнала е. Това е само скреш. Спокойно. Печката си е там. Но аз не мога да я виждам. Тогава как да я съзерцавам с любов? Как? Успокой се. До няколко часа ще се стопи. Но аз не мога да чакам. Трябва да я видя. Влюбен съм в нея. Не си. Влюбен съм. Знам го, защото ако не мога да я виждам, без нея съм нещастен. О, стига де. Толкова я обичам. Добре де, вярвам ти. Само спри да плачеш, а? Трябва да я видя. О, добре. Ще оближа прозореца заради теб. Само спри да плачеш. О, благодаря ти. Благодаря. Благодаря. Виж! Езикът на клетото куче е залепнал с леденото стъкло. Ще донеса топла вода. Бедничкото. Не се бой. Ще те освободим. Сега доволен ли си? О, благодаря ти. Ти си такъв добър приятел. С Печката никога не ще те забравим. Погледни, виждам я. Красива е. Точно колкото с нощи. Невероятно щастлив съм. И отново съм настръхнал. Нима си толкова щастлив само да гледаш Печката? Щастлив съм не защото я виждам, макар че и това ме прави щастлив. Това, че съм влюбен в нея, ме прави най-щастливото създание в света. А това е доста голямо щастие. И така, снежният човек прекарвал дните си, съзерцавайки любимата си, а нощите си, танцувайки с нея. Докато внезапно времето не се променило. Нов ден и нова... Разтопена вода? Снегът се топи. Снежният човек. О, добро утро, куче. Добро утро. Как се чувстваш? Прекрасно. Снощи Печката беше толкова красива, че днес съм по-настръхнал от всякога. Едва ли това е причината да си настръхнал? Напротив, това е. Всеки ден се влюбвам все повече. Днес съм се отнесъл почти напълно. Тъжно ли си, куче, бедни ми приятелю? Какво има? Нищо. Искам да кажа нищо. Нищо. Толкова съм щастлив. Иска ми се да можех да го споделя с теб. Радвам се за теб.
странно. Огънят в печката изгасна без никаква причина. Добре, че времето се стопли. Да, но виж, хубавият ни снежен човек се е стопил. Ето ти шнолата. И твоя чал. Но какво е това черното? Това е лопатата за почистване на печката. Това обяснява всичко. Снежният човек през цялото време е бил върху лопатата за печката. Не знам как се озовала тук. Снощи със сигурност беше на печката. Каква загадка? Не е загадка. Истина е. Наистина е много странно. Имаш ли представа как се е случило? Не, това е пълна мистерия. Виждам, че приятелят ти е изчезнал. Да, Тъжно. но той не беше тъжен, беше щастлив. Той беше... Виж, едва ли ще искаш някога да излезем на кокали, но ако искаш, нали разбираш, аз не те притискам. С удоволствие. О, страхотно. Знам, че ни е само първа среща, но до вечер има пълнолуние и можем да вием срещу луната. Знам едни страхотни места. Така кучето научило от приятеля си, че колкото и да е кратък, животът без любов не е никакъв живот.